Здравейте, казвам се Мария Гинева и съм от Казанлък. Научих за денталната клиника на доктор Александър Валев от близък приятел, който е бил пациент и е останал много удовлетворен. Реших да предприема това приключение, защото цял живот и винаги съм имала проблеми с зъбите си, с усмивката си. Винаги съм искала да бъда като всички останали, да се усмихвам спокойно, без да се притеснявам. Затова дойдох. Изключително съм удовлетворена от отношението. Първо, с което бях посрещната. Човек се чувства спокоен, когато дойде и когато намери разбиране за проблема, който има. Започнахме с лечение на всички зъби и след това постепенно стигнахме до слагане на имплант и коронки върху всички зъби. Най-хубавото беше, че успяхме още от първия път короните без много усилие, без много труд да паснат на точното място. Затова беше лесно. Така че към момента съм изключително удовлетворена и ви съветвам да посетите клиниката. Ще останете удовлетворени.